По-силни страсти. В момента ние сме по Пижами. домашни пардон. Дай, пижами. Обаче просто чисто по принцип има униформи. Ние сме така не изложи хора. Чакайте. Ние сме по пижами. Сега. Крием се от Някой учителка посилна да хора пижами. Да. В повечето училища е доста близко, като виждате си под някакви униформи. Рапърски, хип-хоп, парни раздърпани, някакво за кифлезията с рохлички. Значи често има униформи, които Което е много скъпо. Но няма и го. И понеже във Фейсбук събрахме 10 лайка и затова пижам. И хората ни гледат странно. До сега около 10 човека са и снимали, още няколко Снимаха се разни хора снимат с нас. И общо взето. Сега чакаме снимките от Фейсбук. Ще бъде интересно. Ще сложим линкове, ще качим в Фейсбук, ще сложим линкове да видите, ако искате. Да. Правим така. И общо взето. Ще е гледам страна, когато отиваме в туалетни, те са привлечем всички и се хиляха. Коментирайте какви дрехи най-много обичате да носите в училище. Да, или за какво искате да е следващия блок или нещо. Да, понеже няма идея. И ни беше най-лесно да направим това, тъй като сме иначе с странни дрехи. Нева, къй си! Здравейте, госпожо! Това беше нашия оператор, който махаме с А ние си действаме в пижами. Банани с пижами. И пантофът ми падна. Банани са, в принцип, трябва да имаме музика. Чакайте! Ето така, снима вратата. Свършваме ли? Кажете кога свършваме. Айде, чао! Чакайте! Ето, моята достатъчно.